Ако усещаш, че качваш килограми, въпреки че не ядеш повече, внимавай. Тези 3 навика направо убиват метаболизма ти и правят отслабването ти невъзможно. Първо, вечеряш късно. Това е най-лесният начин да натрупаш мазнини. Когато ядеш късно вечер, особено тежки храни, тялото няма никакво време да ги изгори. Вместо това ги складира като мазнини. А най-лошото, това бави метаболизма ти и на следващата сутрин се будиш подут и тежък. Второ, пиеш кафе вместо вода. Грешка, която забавя горенето на мазнини. Кафето без вода дехидратира клетките ти и прави метаболизма ти по-бавен. Ако не пиеш поне 2 литра на ден, тялото ти буквално не може да изгаря мазнини. Трето, ядеш диетични храни. А те са капан, фитнес барчета, нискомаслени продукти и здравословни зърнени закуски. Те са пълни с изкуствени захари и добавки, които буквално разбиват хормоните ти и те карат да трупаш повече мазнини вместо да ги стопяваш. Искаш ли да ускориш метаболизма си и да изгориш мазнините? Напиши да в коментарите.